Няма сам, защото имам много. Айде, много. Браво, браво. Айде, Кристо. Браво, Крис. Браво. Едно. Браво! Ачкай! Не мога да не викам, как да не викам. Викайте си на воля, бе. Викай, псувай, това е мач, да не е театър. Това асистентката ли ти е? Дайте. Предимство си. Айде, не се разсебете. Колегите съм изпишил двойно. Държим фронта още. Сутринта много бихме кантар да вземем. Само ги спираш и се не си ги спрем. Той всичко е спрял Виктор. Сега аз не мога да дишам срещу тия топлеци 2009 не мога да дишам. Говорите си, говорите си. Ще много реванш, разбрали ли? Аз съм на режим, бе. Аз ходя на режим една седмица преди матч ходя на режим. Тако беше да знаш. Ема реванш. Другата седмица. Отупваме ги, реванш и такива. Пиште. Вчера имаше тактика. Подготвяйте се добре. Няма се мървите, ще ме натиснат и цялата се. То петък си има тренировка, ама петък може да им е по-натварено на това, ако искат четвъртъка. Да ги питаме, най-важно да питам Оня. Петъка на Гергов ще има тренировка. Да. Еми, значи трябва да си работи. Защото понеделник няма да петък ще има. Има петък. И понеделник да няма, и петък да няма. Понеделник няма да има. Да, пак казвам аз понеделник. Да, понеделника силно не е до четвъртък, вторика до петъка ще има 4 дни, поне силно няма да има. Няма да има понеделник. Това се опива матч, петък ако няма, това му минава моето Добре, това е по-добре да няма в понеделник. Дай ма! Браво, бе! Само трябваше да отговоря. Айде, Ивайло. Чакаш, бе, чака го. Дай! Дай! Ай, зехте, готово. Нема наш. Му да, това тя туп. Ай, тревата сега. Това е тревата, вече е високо. Айде, бържи ги кил бувки. Защото е глупо, защото не мога да се говори. Той ще бъде, защото не мога да се говори. Още не е разложен гол. Това другата му параграфа. Браво, добре. Айде, вързвай се сега. Айде, вържи се сега, бе. Нема се върши. Няма, докато не си настъпи някаква връзка да падне. Ти не си го научил, явно да се връзка. Аз стига, Стефан го учи един месец. Възъл върху възъл да прави, не знам какво и пак. Айде, престай! Бързо, Сава, бързо. Връзките. Не се върза, той не се. Вей си колко от енергията се навежда. Браво. Браво. Аре, бържи се да. Как не влезна този гол? Беше да за запаметяването. Първа атака и гол, просто нищо не е много при нас. Айде, бържи се сега. Така, бържи се. Не, той само се дръпна. Божи се! Отрязали така. Сега се връзва. Айде, дванете се, бе! Така по-малко върви. Абе, какво върви? Искай коляне, Рики! За старата! Стига, бе! Налики е фала с ръката. Точно това върната топката. Браво, не как тича, ти се връзва. Браво, Витко! Браво, дай Тони! Браво, Тони! Ако моли седято и се бържи. Айде, гони! Айде, гол! Дай тонка, минавам! Прей, бе! Браво!
Дай, Тони! Дай, Юли! Така, браво, калата. Айде, обръща. Браво! Кой отдаде? Браво, Каляне, бе! Дай, Ники, дай ката и също. Айде напред, бе. Аз чувствам. Добре, добре, добре. Какаява. Айде, Тони! Ники! Ей! Пазете засадите, бе. Трима за сада си. Той стъпи върху мен. Не ръбана на сада. Добре, искай ти, Ники, наред! Дига я, дига. Браво, бе. Топката, топката! Добре. Айде, Иво, айде. Браво, Иво. Браво, Иво. Браво, бе. Ива! Дано пърнеме, спрезме! Добре, добре, добре. Браво, браво, добре, добре. Томе така гони. Не гледай, ей! Милене, не има Айде, Петре! Айде, Петре! Това ще е интересно кикая. Отивай в другата страна. Къде е кикаят? Той бяга. Той изпръзна ли бача и бяга. Аре, говорете си, дето. Говорете си, дето. Дай, Люска! Трябва да бъркаш! Добре, обърни я! Браво! Получи. Добре, браво, браво, там! Дай, Костю! Телевата ще ти на отпорния крак, друга не мога измести от това. Айде, влезте в Айде, бе, Тони! Влезте, искахте, бе. Няма да ви заде. Дай, Юли! Там не е горе. Браво. Браво, бе. Айде, кала, давай. Браво, искай, Ники, къде си? Ники, гей! На интернета, що? Оня ден. Айде, вземи ми я. 5 колонки ми издали то. 5 колонки вече виждах Гърция. 5 на границата. Той им такова титлата. Томе за това. То титлата отиде, ти пете колонки. Ханче ме за Пламе, Кивичи. Аз добре. Ливърпул, Вилярал, първо по време има гол. И на всеки, на всички колонки има кинта. Юли! Всичко това. Браво, Люска, браво, там! Преди на жени, още на друга. Ще от себе, но ти. Ама той малко по-въртачето. Колко е съм? 19 ли? С композитора, как ще се... Дай! Айде, Анди. Ами така, не то ми... Без фал. Ох! Без фал. Але! Добре, браво, Грозан. Браво, Ники! Георги, дай, Костю! Айде, давай напред! Айде, Мита напред! Далеч си! Айде, тръгвай, бе, Мита! Спокойно, ви. Карваме вече, Мика! Да. Каре от тука вече! Това лепене добега на първо каче. Айде.
Чак, не, добре. Мислям се едно до Ивайло, нашия бе. Седи такъв. Дай, Иване! Остани крава! Далече е, Петни, далече е, браво, Ристо! Дай! Бърбъкал, Яне! Аре бе, Кочо! Далече си! Първа. Нищо правилно прави. Дай, Тони! Не я връщи назад. Ама напред бе. Стой му зад гърба още. Нещо не мога. Две може да се метат. Не мога тичаме нещо. Те в тази трева са като в калпия с Юли! крайни изписани. Така, спокойно! Пак я поема така. Добре, браво, Яне! С външния. Айде, Тони, през очи! То с левия. Бърбъкал, Яне! Точно по страна на левия. Добре! Вътре искай, Тони! Браво! Айде! Айде, Мите! Браво! Дай ма. Браво! Седно! Гол! Абе, Седно, бе! Седно, момче, аз стига! Влезна! Браво! Това ти смотания гол. Абе, седно, бе! О, беше на кантар. Това ти смотания гол. Абе, няма смотан. Как няма? Да. Там се носи... Ясно. Добре, пак. То ме влезнава, добре. Нали влезна? Айде, нищо. Не, да, взех от Симомане. На колко врата? Не мога да спрем да говори за децата тук. Ние сме дърти. Ние сме дърти. Илянче. Там става. Хайде, мина. Дай ма. Добре. Яко, добре. Ударил съм дърво. Не беше удар. Толкова кога да е ритъл. Ще се излезе, вече се забои. Явно на бабулките правя по-навътре. Брой се. А така като се игра се колко вода, се брои коси или толкова се Виж, не ще влезе на къде случайно не къде се. Такива дето сред по 150 милиона. Да. И правят още по-големи глупости. Виж Челси вратара, 2 матча, Шампионска лига, 2 груби решиш. Къде струва 100 милиона евро. Вие говорите за децата. Натиснахме, ние ме взехме. Оня на Интер, оня ден Титото им загуби. Сериозно? Не ме да обърна насам, той гледа мушка между краката. Добре, трудно става трева, просто им е трудно. Не, тревата е екстра. Тревата е екстра. Айде вратар. Те са като... Браво. Ивчо помил, Ивчо. Трябва да тъч, може да тъч. Тревата как ще отскача, не мога да се спре. Ние ще дойдеме предишния ден да го вкусим. А виж това колко Косово. Трябва с тримера. Няма да беше. Ще се дадем един наш, ще могат да ги удържат вътре.
Държи го за панелка. Добре, това карамбол не беше опасно. Издишах, издишах. Болец. Дай, пренеси го, Яне! Дай, Юли! Вики, така спиш! Добре, браво, Ники, гледай! Айде, Атанасов, искай! Ай, сега ще вземе. Пошъл! Ето, взехме. Браво, добра. Засадата, засадата. Не. Няма тук. Много беше засада. Мите. И тя е по-смело, Мите. Аре, гони бе! Кехне се, отказвай до тебе топката. Виж го, бе. Браво. Няма обаче вратаря много. Дай, Виж как тази топката, кой се връща назад? Защото се върти за това. О, Ферион се връща. Изваш махна, наведе го. Напред, бе! Ние се пуснахме. Няма да се развалим решението и не е Браво. Айде, Кала. Дай, Браво, Кала. Дай, Давай, Кала. Беше Христо. Браво, Кала. Охо! Соня вика, той... Ей! Оня ма фала като ненормален, той вика нищо е. Да. А той е на центъра главния, не и близо. Да. Има перфектна видимост към ситуацията. Виж краката му образ. Ги изпълнена. Ето стойката има. Айде още един. Айде, кех. Защо отстъпи на душа? Се набутвай там, бе, човек. Стъпи. Няма да подаде на него. Тук и да не излиза винаги. Спокойно, спокойно. Айде, Ники, напред. Давай напред, бе, Ники. Сега, тръгвай! Айде, Тони! Тони, гледай, бе! Класика. Ай. Браво, е. Не, първото полувреме още. Нападател е пипо, си го къса и кръка. Картон. Дай на Митко! Дай ми те. Дай на дебелец. Забави Засада, паса, забави го. Засада беше чиста метър. Айде, Косо! Юли! По-бързо паса ми те. Айде, дай му се. Айде, браво. Супер! Браво. Ялай. Играй! И много лошо му стъпи. Ай, сидни да. Няма как да не се. Има дете на земята. Виждаме, айде, бе! Там!
Сено, такава. Браво. Добре, добре. Към центъра, не към центъра. Забави тук. Ама няма. Ники, пак си на неговата линия, Ники! Върни Томи. Дай ма. Супер! Бутай я, бутай! И те пази за саната! За саната, Витко! Добре, и така става. Не бързай, бе. Поемиция, бе. Айде, Крис! Айде, Браво, Крис, така, давай гледайте. вътре, Крис. Не, Тя така, топката ще е назад. Той ще се спре. Той един скрит, той няма треньора е казал, че гледа без звук, така че Той е спокойно. няма страшно. Втория вече. Анди, гледайте да играе. Нямат само да се върнат много на това. Аре, Косио! Браво! Тони! Тони! Браво! Браво, Руска, кой влиза? Кала, къде си, бе, Кала? Добре, че не можа да е ритна. Добре, че не можа да е ритна 12. Много е прибрал навътре, Калата не си гледа човека зад гърба. Нека трябва да ще покаже. Драма и той трябва да се огледа. Ритния напред на Кристо. Юли! Айде гол. Бързо дълбочината, Тодоров, от гърба му. Дай, Косио! Така бързо. Айде, Малко, Яне! Ники. Айде, бе, Юли! Дайте му, браво! Отгоре да мине тази топка, бе. Отгоре, бе. Дай, бе, Люска, лакам тъчене. Косо, гледай! Браво! Браво, Томе! Браво, Томи. Браво, айде, Мики. Браво. Айде гол. Айде, кеха я, помогни му. Аре, Митко, включи се, Митко! Я връщай само, я връщай. Айде, Митко. Браво. Айде, Крис. Айде, Крис. Не, ама трябваше да има едно поемане сега, брат. Леве, Раби! Ще колко така кризна вади се носно, няма. Нищо, взе си я кълга. Айде. Браво, бе, Кала. Аре, Ванди, връщай, Ванди, бе. Няма. Ех, леле. Той вратар, гол средата. Той играе като последен това, брат. Да, буквално. Той е тето, И топката. Буквално колко играе. топки събра там. Толкова не беше ли знал, поне още два гола ще хванал. Това е как да изглежда научен. Браво! Петко, стига бърза, бе! Дай, ма. Колко? Женя си извеждаш. Не, Том. Колко? Крис, Не, до тебе отстрани. Айде да вземете, де. Браво. Браво. Нищо. Браво. Дай помощно, бързо, бе! Айде, напред, търсиме! Напред, Косо! Браво, спокойно! Айде, Томи. Искай го, Томи. Браво, Томи. Ай, Точно помогни му, така. бе! Нищо. Браво, дай Помогни му! Погледаш мач отблизо. Тия Виктор, че треньора с Саши. Ма гледай един метър от него се случват неща. Може да има въздух. Добре. Чака, бе, стой, бе, стой, бе. Тръгне ли на към Къде отлетте? Дай на горе, ще подадат.
вече на 20 метра, но може да го прави. Моята топка ми време. Нека се дигай, нека Браво, Ники! Браво! Добре, Браво, Ники! Направо, супер! Супер! Нищо, пак. Нищо, добре. Пак стана. Добре, бе. Оп! Дай сега. Браво, гол. Без фал, без ръка. Долу и натискай ги там, бе. Айде, Максим. Натискай ги, има смени, после като си дойдеш. Дай го и го последно. Добре! Браво, Мити! Да, бе, Мити! Не така, бе, Мити, бе. Един час гониме да вземем да мите, бе. Един час, бе. Това съм го изкарал. Детето не е виновно. Не, да. Бат, Лъжа е яко лъжа. От терен. Както умре от терен. за 1000 лева толкова. Няма ти грама. Там Бензема да сложиш, но... Ще го търсим ли? Браво, бе, Калгане. Браво, бе, момче. Още. Айде, обръщай, Томи. Браво, Томи. Дай на Мити. Браво, Томи. Аре, минавай го, влизи го. Браво. Нищо. Въгъл излезна. Въгъл излезна. Неква тупка. Не! Даже не успя да излезна. Неква тупка ти дай. Там как ти беше на един от мачовете пак? Ти чакай да влиза, тя не излезна. Аз не го видя, това бъртъчна земята скочи на 15. Няма и упълнява. И се нагласил за луда, в следващия момент така я иде. Това го виде. Добре, това е добре. Още един гол да се изкупи матча. Айде, Иво, изяждаш го, момче. Да го пара. Това така е ритна парче. Добре, свири и да по-вързо такова. Не свири веднага. Какво мисли? Ники. То тук само е по-малко. Аре, бе, Дойно, взима я рити 3 на 3 са, бе. Гледай го са назад. Гледай сега, абе. Защо назад? 3 на 3, отпред са 3 на 3. Защото не е сигурен. Дай, ма! Няма да са. Няма! Ботай! Сега дай. Гледай, бе, няма Не, да трябва да вкарвам. бие. Не, бе, бия с десния сега. Браво, ми! По-рано е така. Абе, човек, 55 топки скъснахме такива. Стефанайки, тук ли си? Аз верно, че спрем звука. Не мога да псувам. Не, Миро е казал, че гледа без звук вече. Той е казал, ама... Ние не сме решили. Ние не сме сигурни, нали? Играй! Да, много добре. Айде с... Остави ма, бе. Яй, нямаше да са. Он е там бега от другата страна покри. Септември! И съдията е срещу нас, но ние сме номера. Дай! Ивайло, Далеч Иво, далеч от човека. Още жичите им е добре. Това минай. И капитанчето и седиш. Браво! наша. Тя. Малък ти приятел. Добре, Това беше вече адреналин. И децата са уморили. Още. Това си в матча. Дай ма сега, Крис, дай ма! Браво! По-силна, бе, Ники, бе. Аре, гонете. Дай гони. Айде, Мите човека, бе, Мите. Ще бие тук и Малтис. Дайчо, имаш назад. Браво. Браво, браво, бе, Алекс.
Марш не мога да го правя никога. Браво! Не е това. Айде. Бойно, че ги чака. Не, то паса да ще учи. Маш сега ще изгледа. Не бе, тя като жива. Не, тя е отвратителна. Тя Ти те лъжеш, не знаеш ето къде. касаеш Митко ситуацията. Дай, ма. Какво става сега? Трябва да свърши вече според мен. Не ми се вижда дълго. Не го видях, когато почна. Камерата ти трепиш. Не съм, няма часовник. Това е ефтина. Ама на деветките мача с това предния път, който следствие. Няма, те отказаха да снимат, Ама че гледай беше как ги професионалист. правят, леле. Професионалист там. Ама с повторение, с това. Часовник. Отгоре резултата, Резултат. времето ти върви. Вие няма ли да дойдат да снимат се? Няма Не. кой да снима от нещо. От вас никой не Няма. иска. Иначе с Тогава си я удоволствие. прибира и после няма. Няма ли да снимат? Толкова ли па няма някой, който да изяви желание да има текти спомени от детето му от детска възраст? Толкова ли па са безхаберни всичките ветки? Един е така да каже, мамка, не искам. То се снимаше, бе. То снимаше всеки мач. Нали снимаш? Но оператора е болен. Никой не иска. Всеки мач се снима. То няма изпуснато. Добре. Аз се Добре, учи го извода така. Бърз.